Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, във второто епизод от поредичката на Battlefield 1. Преди да започна, имаше предложение от вас в предният, в един от предните клипове. Тъй като имам, нямам време, т.е. имам проблем, исках да кажа, нямам време да правя едновременно видеа за поредиците и в същото време да стримам в Twitch. Предложението беше да правя едновременно поредичка, докато правя стрим в Twitch. Защо не се получава обаче това? Искам да отговоря на тези от вас, които зададаха въпроса. Това не се получава, защото ето в момента, примерно, часа е един следобед и аз имам време да запиша някакво клипче. Реално сега и да пусна стрим, повечето от вас са на училище, на работа, малко са хората, които са свободни през деня. И стрима трябва да е главно вечер. Вечер пък на мен не ми остава време и така, общо взето, но стримовете ще бъдат... Чух се с воксите едни, може би ще измислим нещо двамата. Чакайте да си пуснам тук, като говоря, да зареждат някакви неща. И така, в общи линии това беше, което исках да ви кажа. Сега, какво следва? Следва да съберем едни свещи за то танк, за голямата беси, за да мога да продължим напред. Ще видим какво ще става. Много ми харесва играта. Нямам търпение всеки път да седна да играя. Нямам думи. Идам си тука топличко да си пивам. Ега майко. Ще се редим ли днеска? То може би на стримовете ще разсъквам игрички, които по принцип може би не бих седнал да играя, но те стримовете са по-скоро за да се видим, да си поговорим. За да се видя с вас, не толкова да играем някакви мега сцепени игри, защото сцепените игри като тая, примерно, ще ги правим на поредички. Айде бе, вие не виждате тук в... Точно е тук някъде се пада отзаре, зад камерата, кръпчето, което се върти. Айде, че ми се зави свят по-бързо. Ай, че си спих чай още преди да почна играта. Той има възможно да не е забило нещо. Оп. Ние сме. Какво се случи тук в предния епизод? Тук се тръгна това нашия печага, дето беше. Добре, като имаме да събирам свещи за... Много е лошо, че нямам... О, ама той тук горе имаше снайпер. Който е гледал играта, знае какво да прави, бе. Много е тъмно между другото. Но играта е супер красива и аз съм супер доволен, че може да разцъкваме само тук. Нищо не виждам обаче. Има някакъв вариант да си увелича малко. Брайтнес сами. Какво е това? О, яко. Добре. Сега тук някъде най-горе. Трябваше да има някакъв снайпер. Или... Да, е тук. Ма то рай, бе! Те! Сега, от малък се знам, че почваш да стреляш от едно място. Всички почват да стрелят на това място. Нищо не виждам тук. Абсолютно. Така че няма да рискуваме да почнем да стрелям от тук. По-скоро, мисля... С какво не е бинокъла? Имаме ли дощо бинокъл? По-скоро мисля да огледам тук малко нещата. Чакай, бе. Какво означава това, че не мога? По-скоро ми се струва, че ще е готино. Фуфари, бе. Ето го биноклчето, бе. Ето. Чакай, изкарай бинокъла. Добре, бе, защо ми го причиняваш? Изкарай бинокъла. Ето там е моя част. Добре. Я да го гледам тук. Има ли други хубавци? Няма. Всичко работи ли както трябва? Сега, мисля да дойда от тази страна обаче.
И тук да си клекнем. Да дадем така малко назад. Да направим ей така и shift. Ето изчезвам от тук. Не знам вие какво мислите, но аз мисля да дойда по-насам. Двама са долу. Сега сменяме позициите, като един професионалист, драги зрители. Даже ще си пусна бинокъл, за да видя... Ооо, ето го, не? Защото те реално не знаят къде сме. И сега просто ще го следиме то. Или пък няма да го следиме, защото той се тръгва. Реално те не знаят къде сме, което е много добре. Може ли да спре да тича това? Не иска. Е, майко! Я да гледаме пак. Някой? Някой нов дошъл? Само го чувам някъде отдолу. Обаче не ги виждам. Андре, зайде от другата страна, ама баци, не съм от другата страна, ами съм точно тук. Супер тихо е между другото. Успокоиха се нещата. Добре, добре, добре. Това е идеално. Не знам вести от колко... Вести от колко свещи имаше нужда, но... Но мисля, че бяха 4. И аз си пусна с пистолета. За всеки случай. Чакайте. Чакайте. Моля да не викаш. Може ли да не викаш? С какво ги тек давахме те? Със сейф, нали? Много шум вдигаш, бе. Много шум вдигаш, бе. Аз се опитвам тук да съм супер тих и супер прецизен. А мога ли тук да се застана да ми крещиш като някакъв селерин? Остава три. Тъй. Мария, то наистина тук. Тук не... О, сега стана малко по-светло, не? Но има ли някакъв шанс да... Да стане сутрин, или? А? Тук нещо... Мога да се намеря? О, тук има топличко, тук има някаква мацка, тук има някакво нещо друго. Добре, я да гледаме сега тук. Остава по-нататък. Всичко окей ли? Тук има някакви пистолети... О, тук отзад не имаш една палатка, не? Ето има. Тук вътре какво има? Какви оръжия има тук? Какво е това? Тук си мисля, че виждам нещо. Добре, давай да ходим нататък. Не бе, защо ми клякаш? Искам бинокъл да пусна. Ооо, видяхте ли какво ни подсказа играта? Играта ни подсказа, че мога да се качим тук горе. Един, двама. Тук има и уръдие. Окей. Има ли други? Мога да се качим и тук горе. Обаче то голямо катерене. За какво се катере чак там? Не мисля, че има смисъл. Чакайте само. Да огледаме тук. Ама чакай, бе. Така. И сега. Правим същото упражнение, каквото направихме и по-рано. Клякаме.
Изчезвам от тука. Чакай, чакай, моля се. Откъде, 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 чакай ме! Аре, аре, мале! Ех, малко! Защо трябваше да стане толкова тежко? Чак тук ли ни върна, бе? Стига, бе. Мале, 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 мале. Добре, добре. Правим го по друг начин. Какво казахме сега? Сега обаче ще слезне там. Пак ще си ги маркирам тия двамата. И уния там. Да си ги виждам, да си ги знам. Те като идуха. Където идуха, бе? Добре. Няма да стане така, няма да стане така. Само с този снайпер и без никакво бързо оръжие. Изобщо няма да стане така. Значи слизаме долу. Ще хвърлим там някакви гилзи. Ще ги привличаме и ще ги правим един по един. Няма какво да стане. Ай. Ма той направо тук си има един. О-хо-хо. Чух ли какво стана? Айде, ла бе. Айде. Тос тук. Колко гилз трябва да хвърля? Ай, стига. Ей, глух. Ай, ще ми останаха гилзи, бе. Мога да го оцеля с една гилза, драги зрели, не? То нещо е забил, бе. Да, то беше забил, бе. Проблем. Това е някакъв друг снайпер тук. Чакай, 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 чакай. Чакай, бе, чакай, бе! Не. Моля си. На пет съм. Само няма съм на пет. Къде си, къде си, къде си, къде си. Трябва да се кача на високо. Нали знаете, че винаги трябва да са на високо. Къде си?
Чакай, бе, чакай. Кой ти каза, че... Мали, как прескочих. Уй, чакай. Кой ти каза, че можеш тук да... да стреляш с това нещо? Кой пак взе това, ме? Моля се. Мале, този снайпер е най-слабия на света, ме. Чай да вземе това оръжие. Чакай. Къде е оръжието? Тук има ли някой на това? Ако ви кажа, че той изобщо не го видях. Ама изобщо не го видях това. Дай да взема свеща. Поне да не сейфа. Halfway there. Поне да сейфа, поне друго. Да на сейф. Не бе, защо всеки път си мисля, че бинокъл е с Z? Но той само с Z не е. Един. Това е кон. Ооо, не вярвам, че имахме кон тук в тази игра. Къде си блъснал главата? Чакай, какво става? Мале, толкова е тъмно, че нищо не виждам. Не знам вие какво виждате, аз нищо не виждам. Ток, от коя страна е? Отвънка на улицата. А дали има друг? Е, тук аз нищо не видях. Не знам. Не знам вие какво видяхте. Видяхте ли изобщо нещо? Аз просто натнах F 200 пъти. Даже в момента... Даже в момента не виждам къде е вратата. Къде е вратата? Какво става тук? Добре, как? Как е възможно да е толкова тъм? Къде влезнах аз? Аз не мога да излезна тук. Драги зрители, как така, бе? Аз не мога да излезна от тази къща, защото е толкова тъмно, бе. Ето е вратата. Добре. Най-тъмната къща на света беше това. Така. Тук или имаш друг? Чакай, те са двама тук. Ела тук, ела. Айде ли? Айде ли? Гледай сега. А другия къде е? Дойде ли други? Той направо е тука. Драги зрители, излизаме и направо го посичаме. Или пак не. Това какво е? О, това е алармата. Добре бе, какво да ги направим тия, бе? Той е тук. Вас мас няма, бац. Искам да си спокоен.
Защото и другия идва. Аз съм тук в храстите, драги зрители. Не знам дали защо можете да видите къде съм аз. Така. Тук, всичко наред ли? Трябва да намерим двигателя тук, нали? Ето го. Три. Just one more. Ай. Но е много тъмно за всеки случай. Във всеки случай направо е мрак. Това е чак от другата страна. О, блокчета. Идваш ли? Идваш ли днеска? Ще стане ли да дойдеш днеска? Така, продължавам. Тук ми се струва много открито. Ми се струва, че ще има някакви батки, но ето там е някакъв. И в интересната истина... в интересна истината е супер тъмно. Това е такъв с горелка. А той двигател ли къде? Аз пък чакай точно така. Двигател ли къде трябва да е? Е там някъде, нали? Тук има трима и не ми харесва. И ще заобикаляме. Няма какво да правим тук. А ти даже във водата ли, бе? Ай, стига. И там още един. Или това не? Не, това е някакъв пън. Проблема е, че няма много... Такова, бе. Къде трябва да е сега този двигател? И трябва да е някъде тук? Да, някъде в този такова. В този диапазон ще да кажа, в този район. Кой е пръв? Изберете си кой да е пръв. Един е просто да влезе тук. Изберете се, ти ли си, Вас? Хайде! Аре, влезе, бе! Ева тук, бе! Ева тук и ти, бе! Тия двамата как ги оправихме и тоя печага направо. Нищо не разбра. Идваш ли? Добре, оправихме тримато. Толкова ще не аз занимаваме с него. А, какво ще кажете? Направо си идваме тук. Его двигателя. Отивам се, взимам двигателя. Тоест, взимам си двигателя. Само този двигател не мога да го взема, но взимам същата. Прайми сейф. That's all of them.
Now back to Bess. Ай, и сега взимаме коня. И по най-бързия начин се връщаме на... на Беси. Беси, защото никой не е разбрал. Какво сме направили? Защото те реално не разбраха, драги дрители. Аз не трябваха тук 25... Не. Добре, не ни видяха. Аз не трябваха 25 минутки, за да стигнем до... за да вземем абсолютно всичките свещи. Без никой изобщо да не разбере. Това е много добре. А сега просто като пичуй, като пичуй. Тук и се връщаме обратно при... Аре бе, коне. Дай му, бе. Връщаме се при Беси. И ги мятаме, драги зрители. Айде, милича. Мисля, че тази мисия по-добре не можеше да бъде изпълнена. Не, със сигурност можеше да бъде изпълнена по-добре, но в случая... мисля, че се справихме доста добре. Въпросът е, какво правим тук? Беси? Чакай да пия малко, чакай. Его майко. Това е то, бе. Макгрегор се върна. И сега изведнъж става... става супер светло, разбирате. До сега беше супер тъмно, сега изведнъж става супер светло. Айде, баци! Тръгваме! Дай му! Слагай свещите, пали я и да си ходим. Nice work, boys. Как бе, баци? Как бе? Ти притесняваш ли си? Чайте, че малко съм се разополявал тук. Може да си още малко чайче между другото. Няма да е зле. Милички. I've done everything right. Everything. My whole son in life. All I've done is live my life by the manual. By the manual. What's wrong with you? You stupid. You stupid. Bloody machine. Come on! Come on, Bess! Pull yourself together and work with it! Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight! No, I'm keeping you, no, I'm gonna say it. Die, I'm like, Malcolm! Die, Bessie! Drag it, let me know. Rendezvous is past those hills in the distance. Just find that village down there. All right, lads. Hang on. Here we go. Aye. Left flank. Capture tanks moving into the village. Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against. That's a cheerful thought. Come on, lads. We've helped to get this stop. Let's not fall apart now. Still направо got us this far. And she'll aye, get us all the way if we do our bit. Айде да се знае, че пристигаме. Ех, майко. Един път. Майк, а тук долу нали имаш и такова уръдие? Ме? Така, то го свалихме. Окей, всичко е наред. Щом сме вътре в Бес. Всичко е повече от добре. Сега тук между другото е малко...
тук е малко тегово. Защото сме много... много кофти позиция. Тук стане си супер светло. Защото никога не е добре, когато танка, драги зрители, в такова приклещено положение. Защото тук мога да хвърлят граната, мога да хвърлят мина. Къде е тоя малкият танк? Чакай, че нещо не видам. Който е играл, драги зрители, War of Tanks. GG, next. Тук има двама. Де го танка там? Да ги свалихме тея танка там. Да се измъкваме тук. Да се изчезваме, ще да кажа. Ако е възможно да се изчезнем, ще се изчезнем. Мале. Чакай, че толкова... правиш? Толкова е да докоснеш тук, всичко пада. Оп, танк. Беси, давай беси. Много тежко повреда. Не очаква да цели. Чакай! Чакай! Изи! Добре, то тука. Смени! Стрели! Чакай, че тука сме като... Завърти! Браво, бети! Кой стреля тук, бе? Добре, тръгваме си. Ай. Тръгваме си. Само ли беше да слезна, докато е малко по-спокойно? Мале, много яко са го направили. Как влиза, как излиза, как оправя всичко. Майко. Сега. Закачаме някъде на високо, да видим тук. За какво става просто, защото като гледам, ще има някаква кал. Objective complete. GG. Добре. Добре. Търсим главния път, ще го намерим. Мале, реално са минали 35 минути от играта, аз съм чувствал, че играе вече от 1 час. Майко, как го оцелих това, бе? Гледай, какво става? GG. Какво отрепих аз, бе? Дай ми!
Лоче! Дай му! Беси! Добре, но... Burn, you bastard! О! Откъде? Какво ме там, бе? А това дето го зарихме тук, какво беше направо, не знам. Никой няма да минава тук. Добре. Откъде бе, бас? Ай, стрелям! Не! Чувам танк някъде. Малък танк, зарежда. Беси. Много добре. Оп. GG, next, давай, следващия. Айде бе. Оне там го блокирахме, нали? Чакай да излезе. Идвам. Чувам танк някъде обаче. А може и само да си мисля, че чувам танк. Какво правим? Това ли беше? We need to hold and defend this real yard, lads, no matter what comes. Добре, какво означава това? Това означава, че още сме тук ли? Тоест няма да се тръгваме още. Не хубаво е? Ай, някой да идва да се биеме тук. Ай, че ми доскоча. А, трябва да унищожим всички танкове, дори... Аха. Не ми харесва, че се забряхме тук, обаче. Направо касапници. А то... Добре, аз не виждам никакви танкове. Ама аз не виждам никакви танкове, бе, бас. Какво правим? Ето го, бе. Давай. Какво правим? Добре. Намирам веднага позиция.
Те откъде ще дойдат сега? Е въпроса. Ето ги, бе. Направо ги запукам от тук. Само че не мога да ги стигне. Оп, един го спряхме. Трябва да се скрием, трябва да се скрием. Така, това е тука. И сега ще го посрещнем директно с... Давай! Стой! Един удар. Давай, заряди ли, давай! Майко! Върти, дай, изчезваме! Въпреки всичко не поемаме много демидж. Наобратно бе. Много добре бе. Къде? Има ли още? Мисля да слезна да оправя малко танка. Давай. Тук сме на много добро място. Дай ли правим? Добре. Чакай да оправим. Тук съм. Ай, още ли идват? Мали, давай назад, дай ретрит. Без! Това е най-яката музика, драги зрители, в Battlefield. Още от първият Battlefield 1914. Това е музиката на музиките, когато става въпрос за Battlefield. И направо няма какво повече да стане, разбирате. Направо ги помилвам сега. Тези, които... са играли Battlefield 1942, знаят за това. Върти бе се, чакай да се покажа. Къде е другия? Ще дойде ли то? Дай докът върти!
моя... Дай му пак. Чакайте, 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 чакайте. Стой. Стой. Не. То падна. Чакай. Айде, че е тука. Давай, че е тука. Бегай, бегай, бегай от предното ради. Е, малко. О, има малък ли? Зареждай, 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 зареждай. Бегай. Тук е така, ще дойдеме. Къде е другия? Къде е другия? Тук имаш някакви малки два. Направо ги пръснахме! Какво става тук в тази игра? Аре бе! Едуард, какво прави бе? Другия къде? Другия къде? Драги зрители, 46 минути, аз съм супер хайпнат, защото това е най-яката игра. Направо минавам отгоре, пичага! Какво правим сега, а? Е, мък! Не мога да излезна. Не мога да излезна, драги. Не мога да излезна, защото ми се сигурна към нея край. Така ли трябваше да стане? Между другото, тези от вас, които не са гледали филма Фюри, става просто за точно за Втората световна война за един танк, който се казва Фюри. И сте гледали си филма, няма да съжалявате. Филма е много добър. С брат Пит, филма направо е номер едно. И точно тази сцена ми напомня за филма, който беше скандален, драги зрители. Сори, бич. Бедомай. Фюри, пак казвам, който не е гледал филма, да си го изтегли, да го гледа, няма да съжалява. Ръчичките. С това, с което там откъдето започнахме, драги зрители. Там от мен сли. Да се намерим кола. Няма ли да вървим? Да, да се намерим една кола да си ходим. Ей, майко! Къде се оставя ръкавицата? GG! Повече от 300 танка са взели участие в втората битка за Камбрай. Войната приключва месец по-късно. Мале, тази музика, аз направо не стръхвам. Battlefield. Драги зрители, реално това ще бъде всичко за това епизод, за второто епизод от поредичката на Battlefield 1. Ако ви харесва, наснете лайк, оставете коментар, че и ще се забъркаме в следващия епизод, който е втората част, мисля.
Чакай да видим сега. 1, 2, 3, 4, continue. Какво сме направили? 0, 2, 0, 2, 1, 2, 0, 2. Еми! Какво ни очаква? Тоест, това сме го минали цялото. Storm of Steel. Това е втората част. Friends in High Places. А това какво е? Това е някакво допълнително нещо. Desperate German... А, то това е първата част. Да, да, това е с негъра. Това е вече първата... О, разбрах, разбрах. Добре, драги зрители, това ще бъде всичко за това епизод, че за Battlefield 1. В следващия епизод ще летиме. Аз съм много голям фен. Играл съм... Как беше? Значи... как беше тази онлайн играта, която се летеше? Няма значение. Имаше една онлайн игра, която се летеше с самолетчета, същото като тази с танковете. И не съм играл. Супер! Се радвам, когато има нещо свързано с летене. Това е една от причините да играе Battlefield още от самото начало, когато излезе, защото като се кача на тези самолети и направо става лудница. Драги зрители, това беше всичко от това епизод, че ако клипваме на ред... Наснете лайк, оставете коментар, че не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен за пореден път. Чао, чао!